Снощи избухна пожар в апартамент на жилищен блок комплекс Изток града. За радост няма пострадали хора. Нанесени са само материални щети. Символично на 12 октомври политическа партия Български глас откри офиса си, намиращ се на площад Евтим Евтимов в града. С гласуваните в Народното събрание промени в Закона за енергетиката на свободният пазар годишно ще се търгуват допълнително 12,2 кВт-часа с настоящото ценово решение формират енергийният микс. Щети за хиляди левове нанесе възникналият снощи пожар в апартамента на младо семейство с две деца. За това разказват самите те пред камерата на новините на телевизия БАЦ. Църковното настоятелство при храма в село Дрангово кани всички миряни да присъстват на богослужението за големият християнски празник Петков ден.